Така, връщам се в студиото. Тази събота Съюза на физиците в България проведе поредния ученически конкурс по физика. Много деца от най-различни училища се стекоха, за да покажат своите изобретения. Само някои от тях обаче спечелиха награди. Повече за конкурса, който тази година има юбилей, както и за неговите победители, ще научите след малко. Първо вижте репортажа на Милена Янинска, която беше в факултета по физика в събота, за да се срещне с младите физици. Конкурсът цели да подпомогне усвояването на учебния материал по физика, да допринесе за развитие на мисленето и изобретателността, както и да даде стимул за развитие на бъдещите физици. Идеята е да приобщим колкото се може повече ученици от рамо към естествените науки. По какви критерии ги оценявате? Критериите са, разбира се, познания, на базата на някакви знания, които са на базата на това, което се учи в училище. Второ, вложен труд, нали? Затова, защото за някои постановки е вложен повече труд. Оригиналност, значи имаме специална награда за оригиналност. Освен това представяне, това е също много важно, защото някой път има добри постановки, пък не се представят добре участниците. Условията за участие в конкурса са изготвяне на учебно помагало, лесно за използване и удобно за кабинетите по физика, където ученическите проекти ще бъдат безвъзмездно дарени. Този проект показва кои предмети са проводници и кои изолатори. И когато лампичката светне, това означава, че електрическата верига е затворена и по нея протича електричен ток. И това означава, че предмета, който сме захванали, е проводник. Реших да взема аварийното осветление, което е вкъщи, което направих аз. Първо източника на енергия е UPS. UPS представлява една батерия, 24 волта, която за 15 минути, вътре с намотки и така нататък, прави 220 волта. За 15 минути. Това много ли? Ами не е малко. Все пак може да поддържа един компютър. Дърпаме му кабел отзад. И веднага в контролната зала, примерно на някой хотел, на някоя сграда, веднага излиза индикация, че вече няма толкова в мрежата. Така. От тук работещото лице по тази част отива някъде си, имаме дежурен светодиод, който винаги осигурява някакво осветление. Пуска ключа на таблото и вече осигурява на съответната сграда аварийно осветление. Сред участниците, освен талантливи демонстратори, присъстваха и обещаващи изобретатели. Представям едно устройство, базирано на едни нови технологии, UI устройствата, които, когато имаме веб камера и специалното устройство, ни отчита движението. Моето устройство е съставено от 3 инфрачервени диода, свързани успоредно, и на компютъра има един софтуер, мога да го покажа. И в зависимост от смисъл как е поставена шапката, в случая шапката, отчита как се завърта главата, обаче в момента светлината ми печи и не мога да го демонстрирам. Отличените ученици ще получат органайзери, електронни речници и USB памети. Сега вече е момента да кажем добро утро на професор Тодор Мишонов, преподавател във факултета по физика и един от организаторите на конкурса, както и на двама от неговите победители. Това са Пламен Трифонов и Радослав Георгиев. Здравейте! Здравейте! Видяхме материала, видяхме общо каква е била атмосферата на събитието, но вие пък сте хората, които могат да ни разкажат информация от кухнята. Всъщност това нещо се провежда всяка година, нали така, професоре? За 10-та година, към края на годината се провежда. Организирано е за пръв път от учителката Галя Русева. А сега, благодарение на нашите спонсори, Американската фундация за България, Асоциацията за развитие на град София, Фундация ТИФА, Фундация Свети седмочисленици 08, имаме възможност да имаме голям награден фонд и освен това да съберем много ученици. Това ми се струва, че са най-интелигентните и най-възторжени млади хора на България. Ето тук двама от победителите. Нека да започнем с Пламен. Разкажи ни малко повече за твоето участие, как реши да се включиш, как успя да победиш. Аз вече всъщност за втора година се явявам на конкурса. Миналата година конструирах телеграф, тъй като той има приложение и в обучението за 9-ти клас по физика.
Тази година направих първия ускорител за частици в исторически план, който е направен Ван де Граф генератор през 29-та година. Аз го пресъздадох на състезанието, го представих него. Това всъщност представлява генератор, който генерира заредени частици под формата на електростатични заряди. Добре, това е супер яко. Как ти хрумва да се занимаваш с такива неща, въобще на 16 години? Значи, това всичко си е до интереси. Въпреки че в училище обучението ни насърчава да правим такива инициативи, всъщност в нашата гимназия Търговско-банковата, правим много от тези уреди, сме конструирали. Вътрешно състезание си правим в самата гимназия понякога, нощ на физиците се казва. И затова се запалих така по физиката, след като влезох в тази гимназия и започнах да се интересувам от този уред, защото ми направи много впечатление в клиповете в интернет. Значи там хора как им настръхват косите, как искри излизат по тях. После като почнах да чета материалите, че учените, които са конструирали този уред, като са поканили гостите си, са ги карали да докоснат генератори, са изкачали такива искри и гостите са се плашили. Добре, колко опити, нека питам и Радослав, колко опити трябва да направиш, за да ти се получат нещата, защото аз като бях дете много обичах отверки да взема и общо взето разглобях нещата, после разбира се тези неща не ставаха за нищо. Колко време трябва да отделиш, примерно за един проект, за да го разработиш и той да функционира, да бъде приложим? Зависи колко е сложен самия уред. Моя е много прост. Но ако много прост. Сега ще ни кажеш и за Кажи, твоя. да, какво става дума? Представлява мъглива камера, което е стиропорена кутия, в която има сух лед, отгоре метална плоча и стъклен аквариум, който е отворен от едната страна. И на дъното, той се обръща с главата надолу, и на дъното има две гъбички, които са напоени с пропиленов спирт и се получават свръхизстудени пари. И когато премине някаква частица, кондензират парите и се вижда следата от самата частица. Само на теб това ти звучи просто, според мен. На мен ми звучи толкова мъгливо, просто точно като неговото име. Просто е да се направи, иначе не е просто като идея. Като обяснение, като идея. Да, ние тук виждаме само двама от представителите, от учениците, които вие наистина споменахте, че това са изключително талантливи и интересни млади ученици. Има ли интерес всяка година, увеличава ли се интереса към този конкурс и така, ако може да правите сравнение с предишните години като проекти, подобрява ли се тяхното качество? Качеството непрекъснато се подобрява. Аз бях приятно изненадан. Започнал е конкурса преди 10 години с 40-60 ученика. Непрекъснат ръст се наблюдава. Вчера имаше 150, над 150 ученика. Даже бях притеснен, защото някои дойдоха в последния момент. Бях приятно изненадан, че фоайето на физическия факултет беше препълнено. И толкова много мотивирани млади хора на едно място аз не бях виждал. Просто сам на себе си завиждам, че съм бил в една толкова комфортна среда на интелигентни хора. Момчета, интересно ми е с какво се занимава един млад физик в свободното си време. Извън физиката, какво друго ви вълнува или физиката взема доста голяма част от вашия живот, която може да се промени така и в хоби? Значи, ние сме все пак нормални хора. Всеки си има определените занимания в свободното си време, но физиката наистина се изисква много време и търпение. За моя уред аз лично водих проучване 2 години. Значи, тъй като в интернет вече знам да не се доверявам на материалите в интернет. Прав си, абсолютно. Ние понякога се доверяваме на тях и се оказва просто да подлъгващи. Информацията не винаги е коректна. Да, затова там пише невероятни грешки с този уред. Бяха допуснати в описанието му. И аз първо започнах по точните схеми, с абсолютно същите размери, както е дадено. Металната сфера трябва да е толкова, тъй като има главната част от уреда е една метална сфера, по която се натрупват зарядите. Там пише, че е задължително да е от алуминий. Първо пише на едно описание, че трябва да е херметизиран уреда, но след това, като вече достигнахме материала по физика, той ми помогна, макар и малко, но ми помогна да разбера горе-долу принципа на действие и след това започна да го конструирам. Но истинското конструиране ми отне 2 седмици на уреда, активна работа. Всеки ден, след като се прибирах от училище, го правих някъде до към 10 часа вечерта. А като го оставиш, какво правиш? Спиш?
А като го оставя, седа както винаги малко на компютъра и лягам. Да. Нека да опитам, Радослав, ти си на 18 години. Как виждаш своето бъдеще? При всички положения тези неща, които правите в момента, за вас ще бъдат нещо много, много готино и в автобиографията ще може да включи тези неща, но какво е развитието на един млад физик? Какво смяташ ти, как си виждаш своето бъдеще? Виждам се в университет да уча технически университет най-вероятно или физически и да завърша. А като реализация? Иска ли ти се този университет да е тук или по-скоро в чужбина? След пак ще имаш достъп до много повече неща, може би, ако е в Щатите един университет, например. Бих предпочел да е в България, но ако не се получи, ще пробвам и в чужбина. Професоре, вие като човек, който има наблюдение върху младите хора, как също оценявате тяхното развитие след това? Ето, те правят нещо много, много хубаво, показват умения още в ученическа възраст, показват и оборват твърденията за това, че българските ученици са неграмотни, че не се интересуват от каквото и да било. Какво се случва с тези таланти? Първо, една реплика към предишния разговор. За много хора и всъщност за 90% от физиците това е по-скоро хоби, отколкото професия. При заплащането в България физиката е професия за хора, които не могат без нея. А иначе бих искал това да бъде и една професия, каквато е навсякъде по света. В България научните работници са заплатени много по-ниско, откъдето и да е било по света в абсолютни единици. Не става въпрос само за Западна Европа. Бихме се сравнили с Латинска Америка и Индия. Затова аз все още се гордея с традициите на българското възраждане, защото този народ не се отучи да учи. И гледайки в перспектива, примерно този конкурс за прибори, аз си мисля, че след време ще се появят и високотехнологични фирми в България, където хора от това поколение ще произвеждат високотехнологична продукция и ще се види, че даже е по-доходно човек да бъде в България и да прави бизнес в България, отколкото извън страната, но до това време са нужни може би 10 години и доста голям оптимизъм. Както обичаме да казваме следващото поколение. Да. Не, това поколение, не следващото. Даже аз ще го доживея. Аз ви го пожелавам, момчета, пожелавам ви наистина да се занимавате с това, което искате, да бъдете както железния човек. В смисъл да имате достатъчно пари, че да ви е като хоби и да си правите всичко, което решите. Да, и бъдещето да не е толкова мъгливо, както твоята камера, като си направил. Благодарим много за участието.